първия формат бях точен. Сега съм по-посочен, в листата съм аз посочен, защото винаги съм бил там долу. Те не ме познават, но бил са били са с мене пак на гол. Тука на гол в тройка, не съм саво, защото не съм си бил бойка. Искам само аз на аудито да се дъня, карал съм БМВ, но на всички те ще ги препудя. Тук от инструментала, майката си бала, защото тук влиза някаква хала. Тя казва си касапа и нарича го така от малък, защото много не е ял залък. Тук от малък винаги съм пел, няма как рапа ми да не стане пак. Он е цял, да бъде пак възпитан, да не бъде пак напитан и на ритъм. Винаги съм бил прям срещу хората, този път не става то да влезете и в отбора, трябва ти да си платиш, защото иначе ще бъдеш изигран, ще си капиш от тогава, от до я ще пееш, ще се разгневееш и ще почнеш пак да плакшеш, като юнак ще дето паднало, ударило се реброто, какво ще стана с челото, то тогава в живота няма как да преуспееш. Чуваш и мене, защото нищо римата не владееш. Аз не съм от тея, дето пея тук те да завладея, защото инструментала ми влезе в сърцето. Те и мама му проклета искало копелето да се случат нещата, то тогава трябва да бака яко за заплата.